Спасов поне отстрани изглеждаше доста лесна победата, такава ли беше? Наистина като резултат не сме очаквали, че ще постигнем такъв изрътен успех, защото до сега имахме проблеми с отбелязването на головите, въпреки че създавахме доста голови положения, просто отбора не игра днеска много силно, напълно заслужено спечелихме този матч такъв резултат, изпуснахме други положения, така че най-важно за мен е настроението в играта на отбора и така трайното владение на топката, което имахме през целия матч, ни даде възможност да бъдем уверени до края. Може ли тази победа да ви даде повече увереност и отново да преследвате за връщане в родния елит? Разбира се, ние продължаваме така с добрите си игри, продължаваме с победите, а вече къде ще стигнем, зависи от нас. Мисля, в следващите матчове, които също така ще търсим трите точки, но казвам, че днеска ми хареса, защото днеска го постигнахме с една много добра колективна игра.